Теглиш една карта и се опитваш да ми обясниш, без да кажеш корена на думата. Високо е и го виждате само по зоологическите градини. По-ниско от жираф. По-високо от жираф. По-високо от жираф. Не мога да се сетя, човек. Какво е по-високо от жираф? Това е думата. Еднорог. Еднорог, човек. Пиесо. Пиеса. Гъсто е. Гъсто е. Да, Пиеса и е гъсто. да. Какво? Пиеса и е боза. Да. Айран? Да. Боза е. Знахме едно. Айде, ела с тебе, като си толкова отворен. Мазна! Айде, ела. Айде. Избирай една, бе. Добре. Висок е човека. Известна личност? Не. Какво е друго, че е висок? Красив ли е? Не. Грозен е. Не мога го обясна. Давай друго! Човека е висок. Той ни думи. Не е проблема в играта, в човека е. Де да знам?